Здравейте! Днес ще ви запозная с един такъв комплект, който е изключително ценен за всеки, който се занимава с запис на видео. Това е микрофон, като хубавото на конкретно този вариант е, че той е пълен комплект с статив, с крепление, демпфер за микрофона и така нататък. Ще го отворим и ще видим какво съдържа кутията. Книжка с описание. За съжаление на български няма. Това е така наречения поп филтър, който се слага пред микрофона и премахва силните звуци, които се получават при някои съгласни букви. Това е филтър, така наречения филтър против вятър. Ако се налага микрофона да се използва някъде, където духа вятър, се слага тази шапка и съответно вятъра не се чува толкова силно. Имаме такъв кабел. От едната страна е с букса тип канон, от другата страна е с малък жак. Канона е към микрофона, малкият жак е към компютъра. Като има и такъв преходник, който се използва, ако искате да използвате микрофона с вашия мобилен телефон. Тогава микрофона се включва тук. Тук се включват слушалките, ако се налага. И това вече с 3 активни крака за използване с телефон. Ето е тази демпферна поставка за микрофона. Както виждате, тя е с ластици, които придържат микрофона и по този начин всички вибрации от стойката или от земята, които се предават, те се обират от тези ластици. Много хубаво и удобно приспособление. Масово използвано в студията. Ето го статива. Изключително удобен. С пружини. Така че да може в движение да се мести. От тази страна се закрепва за бюро посредством ето е тази стойка. Ето е така. А тук се закача за бюрото. От другата страна е с такова закрепване с болт, в което се навива ето е тази поставка за микрофон. Като тук има такъв месингов преходник, който е стандартен за всички подобни стойки. И накрая самият микрофон. Ето го. Кондензаторен микрофон с
мембрана, която се намира тук. В тази част се намира платка с електроника, тъй като кондензаторният микрофон задължително трябва да се съгласува с изхода. Компютъра подава през сигналния кабел напрежение, което се използва за захранване на тази схема и за поляризиране на кондензаторния микрофон. Кондензаторният микрофон задължително иска допълнително захранване, за да се поляризира. Това може да е фантомно захранване, както е по мишпултовете 48 волта, или от компютъра се подава. В случая е направено компютърен вариант с малък жак, който да се включва директно в компютъра. Микрофонът е с кардиоидна диаграма, т.е. той приема, всъщност има предна страна, това е неговата предна страна, където е надписа, и има задна страна. Ако го обърнем случайно така да е с задната страна, то звукът ще е по-глух. Няма да е толкова ясен, затова трябва да се внимава, когато се монтира. По принцип не трябва да се монтира нито настрани, нито отгоре, примерно така. Най-добре е да е в такова положение или в такова. Всъщност тази поставка е за така наречен висящ микрофон. Микрофона се поставя на тази стойка с помощта на тези две щипки. Когато те се свият, тук това пространство се разширява и съответно микрофона може да се постави. Ето е така. Когато отпуснем, той се стяга и съответно не мърда. Ще го монтирам на бюрото, за да видим как изглежда.
За да не пада кабел, може да се прихвани с, да кажем, с ето и тази. И така. Ето какво представлява нашата поставка с микрофон. Сега ще се преместя на компютъра, където ще го включа и ще видим някои основни настройки. Ще включа микрофона към компютъра и ще се опитам да направя някои най-общи настройки. За целта отиваме в Audio Input Capture и избираме Filters. Натискаме плюс, за да добавим филтри. Първо ще поставим Gain, с който ще можем да регулираме силата на микрофона. Тъй като той в момента, както виждате, е малко тих, ще го дигнем. Раз. Още малко, с около 10 децибел. Раз. Да, така е, добре. След това, не знам дали се чува, но може да видите, сега ще спра да говоря и ще видите нивото на шумовете. Нивото на шумовете достига почти до минус 40 децибела. И те отчетливо се чуват. Затова ще добавим филтър да премахнем шумовете. Както виждате, шумовете изчезнаха напълно. От това поле може да изберем опции, метод на шумопотискане, като този, който е избран в момента, работи най-добре. Той се казва RN Noise. След това ще добавим компресор. Компресора е такова устройство, което позволява, което усилва ниските звуци. Т.е. когато говорим тихо, ще имаме по-голямо усилване, а когато говорим силно, обратно, те ще се подтискат. По този начин динамичният диапазон на микрофона се свива, което води до по-добра чуваемост на това, което говорим. След това добавяме трибандов еквилайзер. От тук ще намалим леко средните честоти и ще усилим високите. Виждате веднага гласа доби приятна окраска и ще дигнем и малко ниските. Раз. Като по този начин микрофона получи обем. Може би ниските ето и така.
и започна да звучи доста по-добре. Сега ще го изключа. Ето така е без еквилайзер, а така е с еквилайзер. Виждате, микрофона веднага доби обем. И общо взето това са основните филтри, които е хубаво да добавим към нашия микрофон, за да може той да се чува действително добре. Относно самия микрофон, той е доста качествен за цената, която струва, като допълнително, чрез някои филтри, той може от него да направим каквото си искаме звучение и професионално, и може да звучи като микрофон, който струва много, много по-скъпо. Това вече не е проблем. Но определено за блогерска употреба той е просто прекрасен. Не на последно място е цялото това закрепване, тъй като от опит мога да ви кажа, че е изключително трудно да се намерят такива стативи, особено такова закрепване за микрофона. Това са все специфични устройства, които не се продават във всеки магазин. Допълнително цените им са сравнително високи. И за да направим този комплект, ще трябва доста да се потрудим и съответно ще ни струва доста по-скъпо. Така че комплектът се заслужава, просто е прекрасен.